Здравейте! Вие гледате Music Space TV, аз съм Ваяна. А при мен на гости е Мона. Здрасти! Здравей! Кажи го по-еротично. Може да. Нещо еротично да ти кажа? Не, не, това го кажи по-еротично. Е, не мога по-еротично. Добре, хубаво да видим към въпросите. Сравнявате с българската Аврил Лавин. Да. Хора, разберете, че Мона е по-готина от Аврил. Искаш ли да изброим три неща, в които я превъзхождаш? Ама не, аз не мисля, че имам нещо общо с нея, за да я превъзхождам или да имам някакви черти, които, в смисъл, единствено стила ми и това, че имам черепи от време на време по себе си, мисля, че наподобявам Аврил, но всичко друго е съвсем различно. А стила не се ли нарича имо или емо? Ми, стила си е мой стил. В смисъл, аз нямам някакъв определен стил. От време на време ходя с скъсани чорбогашници, от време на време ходя с... Скъсани дънки. Скъсани дънки. Общо, ето обичам някакви скъсани неща и такива да не изглеждат нови, чисти. Не, чисти са, но не са нови. Добре, сега като си популярна, защо не отвориш магазин за скъсани дрехи? Да станеш? Да, със добре. Сигурност. Аз обичам да нося скъсани дрехи. Имам между другото изключително много приятели, които ме питат, абе, откъде си ги купуваш тези скъсаните чорпогашници? И да, трябва да направя не магазин, но марка Мона с скъсани чорпогашници. Може. Да, може да ме вземеш за продавачка, ако ме вълнат. Или за модел. Може. Добре. Ма си е малко по-големи баджаци, но все тая. Пак става. Пишеш ли сама текстовете? Кой час в училище ти беше по-любим? По литература или по музика? Ами, май по литература... Не знам, аз не ходих много на училище. И музиката ми е любима, но не и като предмет в училище, защото знаеш, че в училище се учат някакви пълни щуроти, Моцарт, Бахи, класическа музика и играеме хора и някакви... Поне аз това учех. На мен ми беше много весел, като играех хора. Така ли? Да. Mm-hmm. Даже си спомням някои песнички, ама няма песа. След малко може да изиграем някоя хора. Да. А литературата, да, кефе се, но като цяло на училище не ми беше много забавно. А добре, не мислиш ли, че ако познаваш изкуството на Моцарт, на Бах, така както ги изреди, не би ти помогнал в музиката и в композирането, защото не, сама си пишеш музиката и текстовете, доколкото знам. Аз съм се учила от тях, смисъл, учила съм силно казано, но аз се кефа на всякаква музика. Мен не ми пречи класическа музика, фолклор, народна музика, а джаз. Чалга? Не. Само сигурно, това е музиката, която според мен не мога да науча нищо от нея. Но като цяло всеки стил мога да се вземе нещо. Те са основателите, така да се каже, на всичко и оттам е тръгнало всичко. Така че със сигурност всеки музикант и артист мога да научи нещо от класическата музика. А какво научи от Поли Генова? Аз поне се научих да броя до 25. Не знам за вас. Не, ли до 20 само? До 25 не е? 6-7, за нея. А, да! Да, Ами аз само до 20 се научих, явно не съм слушала целия припев. Не си слушала достатъчно и не си го пускала достатъчно на репит.